Главният прокурор на Международния наказателен съд поиска да бъдат арестувани лидерите на Хамас и на Израел. Главният международен водещ на CNN Кристиан Аманпур разговаря с Карим Хан за причината за предприятите действия. Повече по темата вижте в следващото видео. Веднага след него влизаме в анализ в студиото. Прокурор Карим Хан, добре дошли. Благодаря, че ме поканихте. Ние се намираме в Международния наказателен съд. Подадохте молба за издаване на заповеди за арест на висши военни и политически ръководители във връзка с войната между Израел и Газа, която избухна вследствие на случилото се на 7 октомври. Преди всичко, обяснете ми точно какво искате и кого обвинявате. Да, подадохме молба до състава за предварително производство на Международния наказателен съд за ареста на трима членове на Хамас. Единият от тях е Синуар, който пряко отговаря за действията на терен. Говорите за Яхия Синуар. Точно така. Другите са Мохамед Дейв, главнокомандващ на бригадите Алкасам и Исмайл Хания, който е част от тяхното политическо бюро, базирано в Доха. Нека само да поясня за всички. Яхия Синуар е ръководител на това, което те наричат Движение за ислямска съпротива или Хамас. Мохамед Ал Масри, известен още като Дейв, е главнокомандващ на бригадите Ал Касам, военното крило на Хамас. И Исмаил Хания е ръководител на политическото бюро на Хамас. Кажете ми какви са обвиненията? Обвиненията са за избиване на хора, взимане на заложници, изнасилване и сексуално посегателство по време на задържане. Това са основните престъпления, за които се твърди, че са извършени от тези три лица. Светът беше шокиран на 7 октомври, когато хората бяха изведени от спалните си, от домовете си, от различни кибуци в Израел. Те пострадаха изключително много. Ние разполагаме с доказателства в подкрепа на молбите за задържане, които подадохме към съдиите. Също така издадохте заповеди за арест срещу висшето политическо и военно ръководство на правителството на Израел. Подадохме заявление за издаване на заповеди за арест. Разбира се, съдиите трябва да решат дали да ги издадат или не. Молбата за издаване на съдебни заповеди за арест на премиера Нетаняхо и министра на отбраната Галант включват престъпления свързани с причиняване на масова смърт, причиняване на глад като метод за водене на война, включително отказ на доставки на хуманитарна помощ и умишлено нападение на цивилни граждани по време на конфликт. Наистина тъжното във връзка с изложените аргументи е, че през октомври миналата година повтарях многократно в карио на граничния пункт Рафах, по израелската телевизия, в града на Мала навсякъде, където мога, съм повтарял многократно на страните в конфликта. Следното: спазвайте правилата сега, за да не се оплаквате после. Виждаме, заложниците не са освободени. Този ужас продължава да е реалност за толкова много невинни израелци. Те са държани като заложници от Хамас, а семействата им още чакат тяхното завръщане. От друга страна виждаме снимки на гладуващи и изтощени деца. Разполагаме с различни доказателства, не аргументи в спор, а доказателства, които са съдебно анализирани, за да подкрепят обвинението и това, че гладът е използван от нета и галант като метод за водене на война. Ужасно е, че през 2024 година трябваше да подадем такива заявления до съдиите от Международния наказателен съд, за издаване на заповед за арест. Цялото интервю на Манпур с главния прокурор на Международният наказателен съд може да гледате в събота в ефира на Нова Нюс.